На 22 юни митническите инспектори проверяват товарен автомобил, излизащ от Република България в посока Великобритания, който по документи превозва санитарен фаянс. В хода на проверката митническите служители установяват, че поставената на товарния отсек митническа пломба е различна от посочената в документите. Товарната композиция е сканирана с мобилна рентгенова апаратура, при което е констатирано наличието на различни от декларираните стоки, укрити между фаянса. Митническите инспектори намират 50 кашона с цигари от известни марки, всички облепени с български акцизен бандерол. Водачът български граждани не заявил, че цигарите са негови и ги превозва за приятели в Германия. Акцизните стоки със съдържание на водача е съставен акт. По закона за акцизните и данъчните складове съобщават от прес-центъра на агенцията. Проверката е част от съвместната операция по противодействие на контрабандата с участието на екипи от Агенция Митници, Главна дирекция Гранична полиция, Главна дирекция Борба с организираната престъпност и Националната агенция за приходите.